Какво се случва в едно жилище, когато плочките се налепят? Готови са. Майсторите са приключени. Сега ще ви покажа да видите. Така, плочките са готови. После ще ги акцентираме върху тях. Сега да покажа какво се случва. Ето, това помещение е бъркано и е рязано. Да кажем, зима, студено, не мога да излезеш навънка. Ето. Ето, това е и прахта. Ето, виждате ли? Тази стена е по същия начин. И така. Прозорец по същия начин. Пода по същия начин. Мазърляка е на ниво. Стените и таваните са с по 1 мм слой прах. Значи в момента, в който трябва да шпакловате или да боядисвате, без да измиете, просто сте си умряли тук. Преди да се случи шпакловка или боя, след като минат колегите с плочките, чистене до кристално, до скърца, да е така. Дайте и да скърца. Иначе няма правилно. Ай, със здраве!